Здравейте, приятели! Днес е 14 септември и ние искаме да ви покажем цитрусите в градината. Миналата година правихме едно видео за най-различните цитруси, но тази година са още повече и аз искам просто да се разходим и да поговорим за тези най-различни видове дървчета в градината. Бай Тошо тази година е на 72 години, но усърдно и с все сила и желание ги отглежда, ашладисва ги, грижи се за тях. Та това са му дечица. Да, това покажи, това се спрем. Така, сега, това, я кажи историята за това дърво тук. Това е лимон. Това са лимони. Това съм купил от Гърция. Това ме от него дъщерно съм го още първата година справях отвод. Като тук се отводи, това се отводи. Които обикновено... Това си сложил почва. Да, едно пръстенче правя, слагам почва. То пуска корени ли? То пуска корен, да. И това нещо обикновено, тук няма плод, но много от тях имате с плод. И дага и сънта го късаш и го даваш на някой береклия с плод. Да, значи... Значи от едно растение, това е майчено, това е след него също растение. На колко години е това растение? Може би на 6 години бяхме в Гърция. Значи това е майката? Тогава съм пощал да ги гледам. Да. И понеже тези клонки трябва да ги по принцип да ги режа. Мен не ми се режат, няма на кой да ги дам, но това преспокойно може човек да го отрежа тук, да го бушти в почва, едно похлопаче отгоре, за да изпаря влагата и да се направи ново растение. Но това растение му трябва много повече време, отколкото това. Това често пъти тук и все те нямат лимони, защото ето тук сега имат. По-късно, нали, тук не е. Защото зимата беше падна минус 11 градуса, аз ги държа в оранжерия, като не е отопляема. И при минус 5 градуса те се умират. И температурата беше критична, а беше гадно, че до последния момент е много топло, цъфнаха, цъфтежа, падна температурата, високо движението силно и два дни загинаха. Измръзнаха. Не измръзнаха, но се пострадаха. Така че тази година се установиха, но се искат тяхно, не? Добре, значи не ми звучи доста лесно да си направиш на пръстенче, слагаш почва, да, връзваш, гледам капко обаче си сложил тук. Ами първи месец той правят калус. Почва да образува калус и да образува коренища. Тогава ним трябва самото, значи соко движение се предава от центъра нагоре по кората надолу. И той се дава влага, но когато тръг да прави корен, недостатъчно тази влага запусва. Добро вкореняване, човек може да намали тази влага, като мен са намали, защото малко са мърливи, а тук да пусне вода и той почне да търси влагата и това ще тръгне за сметка на другото. Това са дребни такива похвати, които аз си ги мисля. Така, значи за целта съм сложил по едно шето, иде в седмицата, наливам вода, ще седне дюзи, вкарам тук и давам допълнително вода периодично. Защото тук изпреница малко, водата не е нужда всеки ден се налива, защото се загният. И полусят, като стане, но общо взето да не фърлям тези клонки, които ми се излишват след това, например, излишно. Значи, от тук може да направи едно друго растение. Бай Тошо не обича да хвърля абсолютно нищо. Кой съм аз да казвам, че това трябва да умре, това трябва да живее? Не. Той давам шанс на всичко. Дава шанс на... Да. Нали беше казал, че беше намерил едно лимонче, което е било изхвърлено от някой там на Бокука и ти си го взимал и си го съживил. Ами да, също беше с те... Индийския люляк там беше. Люляк бяха. От събира Бокус някой едно много лимони, дори като ги хвърлят някъде в първото време. И той ги съживява. Умрели, аз ги съживявам. Да. Това беше също умряло. Ама не от Бокука, аз лично говорих. Сега се повярвах, че съм голяма работа. Зимата е по-малко поливане, аз по-малко поливам, отгоре се е влажно, обаче тази влага не е достатъчна и отдолу се съхне. И когато му падах, лисата умря, сега се възстановява, разбрах, като го изкарах,
да го хвърлям, видя, че отдолу грам вода няма. Потопли го с много в един варел с вода. Един ден той се съвзе. Тая година зимата май беше, това беше една зима, зимата май стръгнала пак така. Колко лимончета има? Има, но общо дето още не е корната, не е, значи голяма корна система, корена не е добра още и не работи добре. Тук имаш така, още... Така че никой не е късно да стане заразил, особено когато се повярва, че сте голяма работа. Е, нали човек така се учи от грешките си, казват. Еми, да. Все пак. И това смирява. Това смирява да се мисли, че е само ето и ной. Това са пак тук е лимон. Нима питате какъв сорт са. За мен лимона лимон. Е, тук има някаква бележка. Пиши цитрус лимон. Така, добре, може би обикновен лимон. А е, там имаш едни шарени. Те специално купих, за да мога чрез тях да разбера другите какви са. Uh-huh. Обаче, има пите за цена, не опитай какво е, що е, пак нямат какво е, що е. И сега се отказах, повече да се интересувам. А и лимони имат. Еми имат. Имат. Тая мирта, тая година. Мирта. Тая година, тук се опитвам. Плочите ли са на мирта? Да. Опитвам се тук да направя един такъв отгоре да го поливам. Без това да опитам тук, дали ще мога да ги вкореня. Като слагам тук почва, отгоре слагам капкото. Надявам се да успея. Мирта. Човек, докато те опита, нищо не е сигурно. Да. Тук има още така, лимони. Тук има, да. Може би, това има ли плод? Има, има. Виж колко много плод има. А, има, да, ето, плочета има, три плочета има. А и тук има. Като гледаш, това също има. Ето това. Ето, те имат плодове. Това, като го вземиш, ето плод, готово мисто, го отрежда, го фърля. Да, 6 милата година имах. Добре, звучи много лесно, така слагаш почва, връзваш. О, и... О, всичко е лесно, няма никакъв проблем. Отстрани, като се гледа. Да, всичко е удоволствие. Нали? Това сега пак гледам, че... Ето, сега тук тръгнало това отгоре, тук те се избило, тук го дрежа, тук ще се покара, не ми се остава нагоре да се изтегля. Той си има това само, че протънти към зимата го обърках. И портокали имаш, нали? И кунковати. Много обичам кунковати и тенти производни, нали, хибриди ли, как долу да кажем. Отиваме да ги разгледаме. Имам 7-8 вида, може би са общо към над 30, сигурно. Не, това тука, не е лимон. Тук няма лимон, тук няма. Това да ги прекарах. Отпреди, виж защото... какъв голям розмарин. 15, над 15 годишен. Да ви покажа едно. Ето сега ще съфти. А, това са дуди, не. Това, да, дуди, черница дуди, ли е дуди, това? Черница. Да, това е мой обери. Един хибрид на японски, един професор, който го дава, знае доброто. Цяла година имаш още го с тричер месеца имаш дуди. И сънто го взимах от една толкова. А. Да, фърна, ние са го урязали. Миналата есен. И да, есента. Да, есента. Майх ти с зимата го вкорени. Гледа колко голям стена. Тая година с толкова има плод, тук година ще бъде вече с... така. Но това е рядък сорт. Бях ги пуснали да рекам сега цели какво ще видим. О, виж, тук имаш още някакви мандаринки. Я? Да, тук имам, тук също имам някакъв цитрус, който пак мандарин. Пише нещо, не знам какъв сорт е. Майната му сорта, имам плодове. Байдош. Приличат ми някакъв вид мандаринки. Така, я да отидем да покажем кункватите. Пак тук. Ти разноглед да станеш сега. Тук това ли да гледам? Това пак някакъв вид портокалчета ли са, лимончета. Не, в тази градина всичко е изненада, понеже не се знае кое какъв сорт е и. Няма представа. Това е вид. Нещо не е лимон това. Това го имам, това е вид хибрид някакъв, който е вариант е на кукват. Не става голямо. Кунквата, не виж, пак не, пак става, не може но, да кажа. Доста по-голяма от кунквачи. Еми... Това са лимони грамадански. Имам сам да ги видиш, да снимаш. Ти ме интересува, човек. Това са... Не, той е... не, този не е големия, грамадния. Не, този е по-голям. А, този е грамаден. Този става до кило и 200-300. Я сложи си ръката.
Какво да гледам? Моята ръка, е, да. Моята ръка е голяма, но това е още по-голямо. Така. Кумкватчета. Кумкватчета на майката, да. Любими. Тя така си ги хапва целички. Да. Още. Те са зелени още. Да. Тук лимони. Има още и лимони. А, това е лода, която съм направил миналата година. Тая година ма втора. Ето това ставото, не е дето ги виждате в пръстите. Та. Та се в момента няма, защото казвам беше зимата. Това е от отвод, който си след това си го отрезал, да. И си го засадил. Да, но това може сега да цъвне всеки момент, защото те цъфтят. Та година много беше горещо и бяха спрели за 3-4 месеца. Тук има още кумкватчета. Да, кумкватче също. Колко много. Това беше нацъфтяло преди две беше седмици. Беше побеляло цялото. Да, ма виж, виж колко много плочета има на всякъде. Да. Беше побеляло просто. Иде. И в клип, ако някой не е виждал. Миниатюрни. Така. Тук да продължим тя да сам да ги обходим. От... чакай сега, от тук ще излезе. Това кумкват. Също е. А, кумквати. Да. Оп. От тази страна. Кумквати, това е някакъв вид лимон, като не го знам кафе. Имаш един кумквати. Прошарен. Като портокал с зелени такива обръчи. Има миналата година, не си да ги... Умори ли го? Ги, да. Не, не, не. Не? Да, един човек просто, 10 броя, да. Иска се да ги намаля. Той хареса и аз какво да правя. Варегата, портокал. Да, беше много интересен, да, красив да, беше. Да, да, много интересен. Това също, това е един хибрид, който пак на... става доста голяма. Като... Виж колко е мъничко или още да, е то, просто, ми, не е пораснало. Се съфтят. А това... Виж това какво е? Бодливо. Това ли? Бодливо. А, това е... Фингърлайн. Да, имаше по-голем плочета, някъм аз го принесах тук и 2-3 ги бутнах. Правим отвори сега на него, съфти, но понеже го сега го вземах първа година и аз съм направил съм товара с колко? 2 ли твора? 3 отвода. 3 отвода. 3 отвода и ще имам 3 нови растения. Цъфти и има други плочета отстрани. Това е от миналата година, пак също. Такъв отвод. Обикновен лимон това е. Което съм го от отвод. Ева, от тази страна, тук има още, гледам. Това има, е има, аз просто не мога да ги... Е, това е вече портокал. Това е портокали. Като зрели чак, може да те да гледаме хап чак тогава. Пише... Еми, не пише нищо, но е портокал. И... Не знам, като зрели ще го видим. Тук, тук има още някакви видове. Това е... портокали. Майер. А този е вида, който виж има картинка тук. Ето го. Взимай някой, да мога да знам аз кой имам за това, но те нямат надписи. Добре, и ти имаш едно 30 сигурно дървета, цитрусови, може и повече. Това е... Погледни тук, има още. Да. И това е отрупано кумковаче. Това е мандарина от семка. Поне на 15 години, обаче поне тук те ме дава. И аз вземах тази мандарина, която е трудно слъщаница. Тук е слъщаница на един лимон, който сега цъфна при няколко дни и сега даже има плод. Да. Така. Това цъфна прота, плодовете са екат. Това е хибрид. Някакъв на лимон с кумкват. Не можете какъв вид е. Добре, сега кажи ми, с толкова много растения и всичките на имат плод. Това от миналата година отвод. И вече има три големи лимони. Да, милогодишен отвод. Значи от тези, които ти показах там, което. Да. Значи за това всеки човек, който иска, не какво иска, защото тези, които да не горят зад седи, да. Купувам ги, твърде за скъпи са. Да, и човек, да, който аз купиха доста брой за да правя разнообразие, краса се краса. Но в крайнищата може от една клонка човек да вземе. Да си направи. Да си го направи. И да. Кой е малко търпението. Търпение. Но докато очака да просто той трупа опит. Защото много по-лесно, по-не боли, когато обориш едно малко растение, колкото едно голямо, което си дал. И когато си вложил труд и усилия, и грижа, и време, разбира се, че... Та, моя съвет е човек да иска да прави нещо, да вземе нещо, да го... от малко, да го чува, няколко по-малки неща, на различни,
но да може да разбере как да ги са такава. По книгите, които пиша, аз използвам, не ползвам стандартни материали, аз ползвам краевишка тор, гледам да му давам въздух. Не боледува до сега, съм нямал въшка в пърти, години имах, когато не можах, да, може би топите ме накарал. А пръскаш ли ги с нещо? Не, не. Не, значи искат проветрение. Но се опитвам, че подхранвам ги с разни таки естествени торови. Mm-hmm. Опитвам да правя нещо, което из магазина има портокали и банани не ефтино. Опитвам да направя нещо, което... Да, но това, след като не го пръскаш с абсолютно нищо, ти можеш абсолютно значи, ако има, целият плод да го ядеш. Като като човека, ако усиля на организма, не ги товаря много с плод, като вижди. Да. Като силно растението, това само се оправя. Когато много товариш, то заслабва и се получават проблеми. Това сега има някои плочи, обаче сега цъфтеше. Цъфти, да. И две така. Даже тук има някои по-драмни, които са от есента или протеина. А между другото, аз се много проверих и дегустирах. Не са толкова едри, като от другите, същи, макар че уния същи, но са по-сладки, по-ароматни, колкото да. Когато ги направиш такива големи, да. Както и колкото е по-добре в магазина. Няма разлика. С магазина тези са много по-вкусни и ароматни. Да. Сега само да кажеш, зимата къде ги прибираш? Прибираш, не ги оставиш отвънка, защото градината е в Пловдив. В оранжера ги оставям, която с двоен нейлон, температурата там не пада под минус 3-4 градуса. 5 градуса е много. Тази година ги оставя, бяха цъфнали, някакото стане, но направя грешка, защото беше само за една вечер. Може да имах възможност да я пусна отопление, знаех какви са температурите, но реших се да експериментирам. И съответно загубих тази година, нямам толкова плод. Това, което беше свърлено... На Бакулка. Да, на Бакулка. И сега в момента има... Това беше основният цвят, сега един цвят, втори цвят. Ти ли си ги еш водисал? Това е тъмно кафе. Да. То е елементарно става, човек. Никога не ме учил. Елементарно? Сега хората дори не са виждали, не знаят какво представлява. Я само набързо как елементарно го правиш. Ами... Взимаш... Взимаш една кленка, дали ще бъде на разцеп, дали ще бъде подобрена копулация. Връзваш го само, защото не виждам, тук няма почва на това. Саше, това бъха. Е друг вид. Значи, добре. Сега ще те накарам да ни покажеш. Когато един път, един на улицата ми опитах как да пресъдя кивито. Да. Понеже един професор, човекът пари казва, че той пише книги, обаче не мога да го направи. Знае, обаче не мога да го направи. Така. Той взема една клечка от улицата. Сега това да не мога просто. Взема една клечка. Така сега. Отрязва две. И каза. Най-простият начин, ето една елементарна нощ за 1-2 лева. Взимаш, цепваш го на две. Тук го правиш на клин. Мушкаш го това нещо тук. И гледаш коричката да съвпадне. Е това нещо. Правиш. Това за лимони и други раци, всичко за киви, всичко става. Да. Вързаш го със една лента, да. И готово. Лента, какво тиксо ти използваш, специална лента? Каквото ми пари, нейлон, тиксо, каквото имам. Няма значение каквото. Важно да го притисне. Да. Да. И това е? Това е нищо повече. Той е тук, къде се пусне, колко се направи. Другия вариант, който е... А кога разбираш, че се е захванало? Когато покара и прави. Значи, тази лепинка трябва да я баниш чак август месец. Септември, когато вътре аз се опитвам да ги махам по-рано. Като маниш уш, гледаш, че е... тук има листа, има, може да има плод, но тук няма добра спойка и преди вятър го откършва. А и другото, кога можеш да сладисваш? Защото сега през цялата година едва ли, сигурно пролета някъде. Това го правиш пролетно време. Да, не е сега есен зима. Сега, по това време, все още до 15 септември, може да се направи на пъпка. Или чик... На пъпка на чик бъдинг. Взимаш просто е така, с малко дървесина. Mm-hmm. И това нещо, нещо към малко листото, и това нещо, правиш също от другия край, обмоташ малко лента,
И той до пролетта ще хвани коричка, с прехвани и пролетта ще тръгне и ще даде плод. Браво. Сега може да се направи още. Времето и света се изтегли. Та другия вариант, просто те знаят, има достатъчни работи, на подреден копулация, да не го обяснявам, но има достатъчно много техники в интернет, има много. Няма значение какво да е. Важно човек да опита. Да опита и да, да, да пробва. Ако първо не успее, да опита пак. Да опита, да види какви са грешки, защото може фактори са да не оцелея, са много. Важно да не спираш. И така правя всички експерименти, даже някои неща ги правя, които... Ами, експерименти от 97-ма година си започнал с едно по едно експерименти и сега погледнете какво... Ами ето погледнете това среща хенапа. Е... Хенапа е два сорта. Просто пролетта вземах отразени дебели клони, които бяха 4 метрови. Пусна по една такава клечка под кората. Е, да. Така го направих просто. Под кората една клечка. Забих я, привързал го и след няколко месеца аз имам плод по 1 метър. Литорасли. Ето на втората година имам едно дърво, което с два сорта. Там са хенапа. Това е дафинов лист тук. Да, дафинов дърво лист. Дърво е много така, старо. Че, удоволство, че да експериментира е голямо, а не да го изстрах, ще стане, няма да стане. Няма значение да стане или не стане. Но посланието е такова, че трябва да опитва човек и трябва да има търпение, защото нищо не става изведнъж. Ей така, искам го. Е, може да отидеш си го купиш в магазина. Значи, ако искаш да стане, трябва да човек да опитва и да казва, ще стане. Да. Ако кажа, че това не може да стане, значи няма да стане в никакъв начин. Защото няма да предприемеш мерки да го направиш. Така е. Значи, имаш над... Това е черна редска ябълка. Едно над 200-300 растения сигурно имаш в градината и може ами, повече. Някои да кажат, че са били изгибруи 200, аз казвам, че са по-малко, но зависи какво броиш. Аз мисля, че са повече. Защото ако броиш и тревата, тогава вече са над 1000. Но това е тревата, ама култура трева, защото някои та да. Чеса, например, някои треви са идливи. Да, да. Така, о, че... имаш толкова много тученица, пък да не говорим. Да. Ами, цитрусите беше въпросът, мисля, че ги обходихме. И има още там, че хората това не става, те са разбутани навсякъде. Комарите ги разбунтувахме в момента, вече рояци така пиршествуват над нас. Важно човек това да му достави до оста да експериментира. Да. И ето да, това не се отвода как е, още не съм ума на лепенка, трябва да му махна лепенката. Е така, по това време, достатъчно само да я разцепя, тя вече ще може, ето, готова. Паната е. И е маната. Това е да, бяло тиксо. Тиксо или търчаско тиксо. Ето това е един друг сорт. Това е много тъмен, много рядък сорт, обаче тук сега трябва конкуренция. Да а, тук се махнах, тук имаш един клон. Аз го махнах, за да може това да расте. Значи сега на този индийски люлек имаш бял. Четири сорта. Божурин червен такъв, наситен и още един цвят. Бял, то и то да. Е. Четири сорта. Четири сорта, защото това червено е да. По-различно от това розово. Да. Човек трябва да опитва и да се благодарим да ти, тате, пай Тошо. Чао, приятели, до скоро! Чао.